няма да станете графичен дизайнер, аз наистина давам максимум от себе си и ако някой друг ви обещае нещо подобно, вие няма да станете със сигурност професионалист. Нека намери нещо по-лесно и въпреки това след няколко дни се върнах обратно, защото познавам човек, който... Здравейте, добре дошли в днешното видео, където както виждате обстановката зад мен е различна от обичайната, а темата, която ще засегнем също е много по-различна от това, което сме засягали към момента в канала. Днес ще поговорим за демотивацията, която изпитва всеки един начинаещ, независимо дали е започнал да се занимава с графичен дизайн, фотография, видеография или каквото и да е било друго. Споменах всички тези теми, понеже имам опит във всяка една от тях. Имам опит в графичния дизайн, в фотографията и в видеографията и във всяка една сфера съм бил напълно начинаещ. Но в това видео ще се спрем основно на графичния дизайн. А ако сега си поел по пътя на графичния дизайн или все още се чудиш дали да поемеш по този път, това, което мога да те посъветвам аз е да не се притесняваш и че със сигурност ще се сблъскаш с много проблеми, но когато намериш решение на въпросните проблеми, ти ще израснеш като графичен дизайнер. И не само, ще имаш увереност, че ти си един успешен графичен дизайнер, понеже идеята на графичния дизайнер е да се справя с проблемите и не само с своите, а с проблемите на клиентите си и да намира решение на тях. Защото когато един графичен дизайнер намери решение на проблема, той автоматично се превръща в успешен графичен дизайнер. Разбира се, като един начинаещ графичен дизайнер със сигурност няма да можеш да визуализираш абсолютно всичко, което е в съзнанието ти, но това, което мога да ти посъветвам аз е да записваш абсолютно всичко, което ти дойде на ума, защото някой ден, когато придобиеш уменията и възможностите да постигнеш тези идеи, най-вероятно ще си ги забравил, но когато отвориш мястото, на което си ги записал, ще може да ги осъществиш и да видиш дали наистина идеята е била невероятна или просто е била една идея на един начинаещ. Но със сигурност има възможност да има златна мина, която да отвориш, ако се запишеш тези идеи, които са ти хрумнали още в началото. Относно слуховете или тези хора, които ти казват, че AI или изкуственият интелект е унищожил начинаещите графични дизайнери и редица други професии, които те първа започват да се занимават хора с тях, това е напълно грешно, защото AI, изкуственият интелект е един инструмент. Повтарям, изкуственият интелект е инструмент, който като всеки един инструмент, ако го използваш, може да подобриш работата си. Но сега ще ви покажа какво имам в предвид под използване на този инструмент. Ето и примера, който мога да ви дам. Ако напишете в ChatGPT, направи ми тази снимка или това изображение в стил Ghibli Style или Ghibli Studio, той автоматично ще направи вашата снимка приблизително в този стил, на който сте написали. Но това, което може да направите с ChatGPT или това, което може да напишете като промпт е: дай ми съвет какво да науча, за да стана успешен графичен дизайнер, откъде да го науча, как да го упражнявам и така нататък, за да постигна визуализации, с които ще давам точно тези емоции, които моя клиент търси, и ще науча как цветовете въздействат на потребителите на моя клиент. Видяхте двата начина, по които може да се използва ChatGPT. В единия вариант ChatGPT ви дава приблизително изображението, от което вие се нуждаете, но в другия случай ви дава насоки как вие сами да постигнете този стил на изображение и как сами да го направите по ваш собствен начин. Докато започнете да използвате правилно ChatGPT като инструмент, първо трябва да се запознаете с всички основи на графичния дизайн, всичко, което ви засяга като умения, които ще ви трябват за в бъдеще, всичко, което ви трябва, за да направите примерно визитка, флаер, плакат и така нататък, докато не дойде момента, в който сте наясно с всички правила, всички закони, всичко, което може да нарушите и всичко, което не трябва да нарушите в един графичен дизайн. И след това може да използвате инструмента ChatGPT или изкуствения интелект, за да улесни вашата работа и да направи вашата визуализация максимално креативна, максимално добре изглеждаща и по този начин, който вашия клиент търси и иска от вас. А сега нека обобщим за изкуствения интелект. Когато става въпрос изкуственият интелект да замени естествения интелект или да замени, например, графичния дизайнер, това няма как да се случи към днешна дата, понеже е невъзможно един изкуствен интелект или ChatGPT да знае какво точно искате или какво точно ви трябва, ако сте, например, потребител, който търси някаква услуга, понеже обикновеният потребител не е наясно с основите на графичния дизайн и с нито едно от правилата на графичния дизайн, и това, което той ще направи, е просто едно изображение генерирано, което няма абсолютно никакъв смисъл. И това, което ще предложи на своите клиенти, ще е, меко казано, пародийно, защото ефекта ще се превърне в един дефект. А относно копирането на стилове в AI чрез промптове, имам един по-добър вариант, по-ефикасен, който със сигурност ще ви донесе много умения и знания
знания в графичния дизайн, а и не само. Това, което имам в предвид е, ако сте харесали някакъв стил или метод за работа на някой графичен дизайнер, е да копирате неговия стил по начина, по който той го е направил. Ако той е направил въпросното изображение или въпросния дизайн в Photoshop, то тогава и вие го направете в Photoshop, понеже по този начин ще придобиете уменията, с които разполага графичният дизайнер. И така, освен че ще може да стигнете до неговото ниво, а и в един определен период в бъдеще ще може да го надминете. По този начин ще опровергаете абсолютно всички, които казват, че изкуственият интелект ще заменят вашата бъдеща професия, а освен това ще имате факти, с които да покажете, че това е невъзможно и че той не може да направи това, което сте направили вие в момента. А още по-хубавото на това да копирате нечий друг стил е, докато го правите, вие ще научавате нови неща, ще започнете да имате виждания над проектите, които правите, ще променяте частично детайли, които на вас не ви харесват, как въпросният графичен дизайнер ги е направил, и така малко по малко ще започнете да изграждате ваше собствено виждане за нещата и ваш собствен стил, докато не дойде момента, в който вие ще застанете до този човек и дори ще го надминете в способностите, свързани с графичен дизайн. Това, разбира се, не важи само единствено за графичния дизайн, а важи за всичко, с което тепърва започвате да се занимавате, понеже когато имате идол или фаворит, на който се възхищавате и искате да подражавате на него, в процеса на подражаване вие започвате да изграждате ваш собствен стил до момента, в който не се развиете до такава степен, че вие сами да създадете изцяло нов ваш стил, който изразява вашето изкуство и на който някой друг след време ще подражава. Защо казвам всичко това? Защото познавам човек, който със сигурност първият му проект не е бил шедьовър, а дори редица проекти не са били дори близко до шедьовър. А този човек съм аз. Разбира се, най-вероятно искате да видите проекти, с които съм започнал и първите ми сблъсъци с графичен дизайн. Сега ще ви дам тази възможност, като съм подготвил няколко изображения, които съм изровил от дълбоките архиви, с които да ви покажа, че не всичко е започнало перфектно, прекрасно и не всичко е било лесно. Но въпреки това, когато започнете да правите нещо и не спирате да го правите и това, което виждате като резултат, започва да ви харесва, тогава идва магията и със сигурност започвате да придобивате малко повече самоувереност, когато имате знания и база от знания, които с работа и чрез опитвания сте придобили и вече малко започвате да си казвате: абе, аз не съм ли графичен дизайнер? Понеже ще използвам себе си като пример, ще ви кажа кога за първ път се сблъсках с графичния дизайн. Това беше през далечната 2016 година или приблизително преди 10 години. През 2016 година, когато за първ път се сблъсках с програмата Photoshop и видях многото настройки и многото неща, които предлага програмата, първоначално се стреснах, а дори не съм и подозирал, че след около 10 години ще започна да правя клипове, с които да обучавам хора и да увелича техните способности и умения, свързани с графичния дизайн, свързани с програмата Photoshop и всичко, което им дава възможност да разширят техните знания и качество на работа. Това прозвуча малко като автореклама, но със сигурност не беше това идеята. Идеята беше да ви кажа, че със сигурност в самото начало не съм си представил, че ще стигна до момента, в който аз ще обяснявам на хора как се работи с Photoshop, програмата, която видях, и дори стреснато затворих и казах: много неща има в нея, няма смисъл да се занимавам с толкова сложни програми, нека намеря нещо по-лесно. И въпреки това, след няколко дни се върнах обратно и си казах: щом някой графичен дизайнер може да работи с нея, защо пък и аз да не успея? И сега нека се прехвърлям отново към 2016 година, когато бях вманиачен в гледането на клипове на различни графични дизайнери, които правят невероятни проекти, и най-вече бях впечатлен от резултатите, които могат да бъдат постигнати само с една програма. След време се чудих какво също ме е накарало да започна да работя с програмата, но понеже не си водех бележки, както ви посъветвах в началото, нямам точни представи кой проект най-много ми е впечатлил и най-много ми е мотивирал. Но въпреки това, през цялото видео ще се опитам да ви покажа изображения, които съм правил през годините, за да придобиете някаква представа от началната ми визия за графичен дизайн до настоящата ми визия за такъв. Относно хората, на които съм подражавал, и на хората, които съм се възхищавал, а и все още се възхищавам, аз
аз никога не съм се запознавал лично с тях, но въпреки това се запознах с начина им на мислене и начина на използване на програмата Photoshop и точно с тези познания изградих собствен начин на ползване на програмата и собствен стил, чрез който изразявам вижданията си, когато става въпрос за графичен дизайн и графична обработка. Може би отне около година и нещо, за да се почувствам достатъчно уверен да казвам на хората, че съм графичен дизайнер. Макар и днес като погледна назад да виждам, че това е било доста комедийно от моя страна, но в момента, когато съм го правил, съм чувствал, че давам максимума от себе си, а и не само, аз наистина давах максимума от себе си и хората около мен го виждаха, но им отне малко време, за да възприемат моята личност като графичен дизайнер. И в началото получих доста подигравки и критики относно това, което показвам чрез уменията си и работата с Photoshop, понеже това, което те виждаха, беше доста различно от нещата, които са виждали по принцип или стандарта, който беше за България, понеже хората, на които подражавах, не бяха българи и това, което те показаха като изкуство, все още не беше познато за българската аудитория. Това, което искам да те посъветвам е, когато решиш да кажеш на хората, че си графичен дизайнер или решиш да представиш себе си като такъв, е да не се притесняваш от критики, понеже винаги ще се намери някой, който да каже, че твоите проекти не струват или че това, което правиш, е пълна пародия. Вземи си поука от това, което хората казват, но не го вземай като чиста монета и не спирай да се упражняваш, за да подобриш уменията си и цялостното си представяне като графичен дизайнер. Защото когато спреш да се развиваш и се откажеш да придобиваш нови знания, почваш да губиш възможности за в бъдеще и изоставаш назад и даваш възможност на някой да те надмине, понеже той не е спрял и не спира да получава нови знания и нова информация, свързана с графичния дизайн. Това, което ще ви уверя, че със сигурност няма да станете графичен дизайнер за няколко седмици или дори за няколко месеца, и ако някой друг ви обещае нещо подобно, то имайте го в предвид, че с каквото и да се занимавате, дори да придобиете въпросните знания, докато не положите достатъчно усилия и достатъчно опит в прилагането на въпросните знания, вие няма да станете със сигурност професионалист в каквото и да било. Затова имайте го в предвид, че ако искате да станете професионалисти или графични дизайнери, със сигурност трябва да имате много опит зад гърба си и да сте изпробвали много или всички от функциите на Photoshop, например, или на Adobe Illustrator, за да сте сигурни, че когато ви се наложи или изпаднете в някаква ситуация, на която не може да намерите решение, да имате поне няколко алтернативи, с които да решите вашия проблем. А това със сигурност не може да се постигне за седмици или месеци. Това по никакъв начин не трябва да ви обезсърчава, а по-скоро да ви мотивира, защото не много хора ще останат до края и няма да спрат да придобиват нови знания. Защото в момента, в който спрете да придобивате нови знания, както вече казах, вие затваряте вратите пред себе си за нови възможности, които ще ви се открият само чрез умението на графичен дизайнер. За да не си причините това, не спирайте да получавате нови знания и умения, с които да улесните вашата работа като графичен дизайнер. И сега вече да се направя една автореклама. Ако искате да получавате всеки път нови знания и умения, свързани с работата на един графичен дизайнер, може да посещавате всяка седмица канала ми, защото всяка седмица ще бъде качвано ново видео, което ще съдържа абсолютно тези знания, за които говоря в момента, и ще помага за вашето бъдещо развитие като графичен дизайнер, а и не само. Силно се надявам видеото, което направих, да ви е полезно и със сигурност да е полезно за тези от вас, които тепърва започват да се занимават с графичен дизайн или обмислят да направят тази стъпка в живота си, защото със сигурност ще се сблъскате с много трудности, няма да ви лъжа, но ако не спирате да се борите с тях, да намирате решение на въпросните трудности и да продължавате да придобивате нови знания, със сигурност ще станете едни от най-успешните графични дизайнери, за които някой се е сещал. А ако искате да помогнете на вашето бъдещо развитие като графични дизайнери, уверете се, че сте изгледали абсолютно всички клипове в канала, понеже няма клип, който да не е полезен за графични дизайнери, и освен това може да се абонирате за канала, където, както вече споменах, всяка седмица ще бъдат качвани видеа, които ще са във ваша полза и ще ви донесат нови знания и умения, които да прилагате във вашата ежедневна работа, свързана с графичен дизайн, фотография, видеография и абсолютно всичко, което съдържа канала. А ако видеото ви е харесало и искате да видите част 2, за която ще говоря за моето начало, свързано с фотографията, напишете в коментарите част 2 и очаквайте следващото видео, в което ще си говорим само
само единствено за фотография. Това беше всичко от мен и до следващия път.